И така, след гласуване и на фона на протести беше избран нов сливенски митрополит. Това е епископ Арсений. Преди да стане митрополит, той беше викарий на пловдивският митрополит Николай. Сега всичко за процедурата за избор на нов патриарх след кончината на патриарха Неофит и за процесите и трусовете в Българската православна църква ще коментираме с богослова доктор Благовест Върбаков. Здравейте! Здравейте! Здравейте, добро утро! Кажете ни сега, защо по този начин се случи този избор на митрополит Арсений и той не беше приет, така да кажем, и на фона на тези протести, които видяхме? От кой не беше приет? Така, виждаме поне настроенията или не беше приет радушно? Аз не си спомням от новата история на Българската православна църква с единодушие и възхвала да бъде възприет някой глава на митрополитска катедра. Вижте, папата дойде в България и му намерихме кусур. Точно за това ви питам. Защо е това неодобрение? Защото той е викарен един от най-силните ни митрополити. Вижте, аз искам и да подчертая пред уважаемите зрители, защото покрай мои изказвания пред ваши колеги, излиза, че аз съм клакьор на пловдивския митрополит Николай. Не е вярно. Но пловдивският митрополит Николай, аз имам наблюдение към него от 90-те години, когато той беше иеродиакон. Нека да не забравяме, че дядо Максим имаше един много дълновиден поглед. Не случайно тогавашният инок Николай стана негов любимец на патриарх Максим. Не случайно дядо Максим в един много кризисен момент го назначи за протосингел на Софийска света митрополия. Оттам насетне за първи викарий, защото Софийска света митрополия беше малко разграден двор и митрополит Николай много добре канализира някои недобри практики в Софийска епархия. До тук за митрополит Николай. Пак казвам, аз не съм негов клакьор. Да, обаче не знаете, силен, че сега притесненията на хората, защото изборът в църквата се обвързва и с избора в политиката и те това казват, че митрополит Николай по някакъв начин с избора на сливенски митрополит се опитва да си прокара път към това да бъде следващият патриарх. Има ли такива притеснения? Може би за това са и протестите, които видяхме в неделя. Знаете ли, господин Дремсизов, църковните люде имат право да изразяват безпокойство. Ама вижте, защото вярата е съкровена. Сливен казаха, ние не си го избрахме, поставиха ни го. Избраха ни го. Сега, така, всеки може да говори каквото си иска. Процедурата е спазена. Вижте, нека да не се изпада в хистерия, защото процедурата беше такава, каквато се състоя. Защото ние знаеме как, понеже аз съм църковник и съм в тези среди не от вчера, от 90-те години. Аз и пред ваши колеги в тази телевизия съм споменавал, че аз съм постриган за иподиакон от левкийски епископ Неофит. Правете сметка. Втория викария на дядо Максим. Процесите в църквата ги познавам и то в дълбочина. Смятам и няколко пъти пак съм го казвал, че българският народ ще получи този първоиерарх на поместната ни църква, който заслужава. Аз не виждам защо трябва да има опасения в Сливенска епархия заради този епископ. Болното е, смущаващото е, че епископата в Българската православна църква е несъразмерно като численост прямо монашеството в България. С дядо Неофит лека му пръст, монасите до монахинята бяха около 70 души, малко над 70. Другото смущаващо е нещо. Колко епископа бяха хиротонисани, ръкоположени и сега са буквално в кощето за буклук. И още по-така озадачаващото е, че на изготвяне на листата, за което да се предостави на епархиотите да излъчат двамата най-достойни, които след това по устав на БПЦ да гласуват кой от тях да заеме катедрата, овдовялата митрополитска катедра, се вижда, че са много малко. Е, питам аз, Светия Синод, къде е гледал?
Това показва, че тези, които са избрани за викари и помощници, в момента, когато почине съответния митрополит, и директно изпарат в немилост. Какво трябва да знаем за Арсений, който е новият сливенски митрополит? Арсений го познавам още като студент. Това беше в периода точно когато защитавах дисертацията си в Софийския богословски факултет. Какво да ви кажа, скромно момче. Той е най-младият, 37 годишен, нали така? Да, имайте предвид, че дядо Николай. Той върви по стъпките на своя духовен наставник. Дядо Николай. Той, ако видите, първо титулатурата му като епископ е знеполски. Обърнах внимание вчера в една друга медия, че него го хиротониса сливенски митрополит Йоаники. Това също трябва да се обърне внимание. Първият викарий на дядо Йоаники, къде отиде епископ Игнати? В забвение. Защото се усмили да каже в ефир, че покойният митрополит Кирил е отдавен. Сега, мисля, че това е пресилено и така нататък, но преди това циркулираше в обществото господин Дремсизов, че патриарх ще стане дядо Кирил Варненски. Какво стана? Стана ли? Той, на всичкото отгоре той беше и местопредстоятел на БПЦ. И по логиката, тъй като е събрал 2/3 мнозинство от числения състав на синода... Ма и тогава пак имаше скандали. Затова е някакси грозното, имаше че говорим за скандали в църквата. Тогава митрополит Николай не беше прав. Тъй като по устав на БПЦ, българският патриарх е и митрополит на престолнината. Не може при овдовяли патриаршески престол да има един предстоятел, т.е. вместо... т.е. да го замества един митрополит в качеството на патриарха като такъв и друг в качеството на митрополит, какъвто беше де-факто митрополит Николай. Това беше грешката. Сега устава, т.е. процедурата се спазва от член 40 до член 48 включително. Да, разбрахме, че всичко е спазено по устав и по процедура, но доктор Върбаков, колко силна и важна е ролята на Сливенската митрополия изобщо, да обясним? Всяка нещо. Митрополия е важна сама по себе си. Айде малко да излезем с тази меркантилност. Вярно е, че има епархии, които са богати епархии. И други епархии могат да бъдат богати, стига митрополитите да са по-дейни, защото преди години някои митрополити, които се споминаха, плащаха на своите свещеници в задънените села със свещите, които им му се полагат, за да ги продадете. Аз тогава, още като студент в една медия, когато прохождаше моите телевизионни участия, казах, че едва ли не митрополита му дава свещи да си пали за здраве, за да не умре от глад. Така че митрополитите, те са си виновни епархиите да им да не процъфтяват. Сливенска епархия е богата епархия. Тя не е ли най-голямата? Също не, така? Най-голямата е Пловдивската, но тя се конкурира с Софийската епархия. Но вижте, избора на епископ Арсений за сливенски митрополит накланя везните, защото всеки митрополит 7/5. Дядо Йосиф Американски го няма, защото сега той е ангажиран да излъчи делегатите от Американската епархия за патриаршески избори и така нататък. Но ще станат 8/6. Правиме впечатление, че дядо Йоан Варненски гласува за дядо Герасим от кумова срама. Но самия той каза преди няколко седмици, че който седи близо до Зевс, визирайки митрополит Николай, а не може да не бъде закачен от някой негов гръм. Така че ползата, т.е. гласовете в полза на митрополит Николай за патриарх, чувствително натежават. И от тук да обърна внимание, че това, което каза митрополит Николай, че се оттегля от надпреварата, всеки има право на свободна воля. На следващия ден митрополит Антони, с който сме следвали заедно в Софийски богословски факултет, и старозагорския Киприан уважиха неговото мнение. Но това е персонална оценка. Защото Светия Синод, ако каже не, вие трябва да участвате, няма как да откаже, защото монаха при пострижението му се задължава да спазва
послушание. И сега може ли да се случи това? Митрополит Николай казва, аз не искам, но Светия Синод казва, няма, не искаш, това е твое задължение. И така именно той да бъде казвам следващият митрополит, защото там са и спекулациите, че така се нагласят нещата. И вие, което казахте, ми направи впечатление, единият е гласувал от кумова срама. Не трябва ли да гласуваме по съвест, а не кой ми е приятел и кой се разбирам вижте, добре? Това директно го задайте този въпрос на уважаемите. Избираме си глава на православната църква. Нещо, един духовен водач. Не трябва ли да се водим от качествата, да бъде обединител, а не кой ми е приятел и коя митрополия си работи повече с така, другата? Абсолютно сте прав. Разбирам къде искате да поставя акцент. Нека да върна вас и уважаемите зрители 10-11 години при избора на дядо Неофит. Дядо Неофит получи един глас от членовете на Светия Синод, а е нужно 2/3 мнозинство за местопредстоятел, който да организира, съгласно устава на БПЦ, до 4 месеца от кончината на предстоятела, съответния патриаршески избор. Един глас. Впоследствие, когато се челната тройка се излъчваше, тримата най-достойни, дядо Неофит влезна, пазеха, че го избраха за патриарх. И си спомням тогава дълбоката покруса на митрополит Кирил, че не е станал патриарх. Защото той откровено си казваше, че ще стане патриарх. Затова пред вашата колежка Ганиела подчертах следното. Че по нашето време се знаеше, че еди кой се ще бъде. Да, но... Но вече няма нищо сигурно, така разбираме. Че не е само този, който си помисли. Тук не става въпрос на самотек. Аз тук го казвам като православен християнин. Има една висша сила, която ще постави този патриарх, който наистина българския народ заслужава. Защото българския народ е номинален християнин, той философства повече от необходимото, да не говорим, че той изобщо и не разбира. А нещо, което мен ме поразява, е, че хора, които халхабер си нямат от... Що е това църковен начин на живот? Малко по-задълбочено. Не като нас, специалистите, които сме дънали над 20 години, сме орали на тази нива, да се изказват от последна инстанция. Кажете обаче сега какво следва като процедура за избора на нов патриарх, защото това предстои след избора на Сливенския митрополит, извинявайте. Да. Така, бройката се съставя. Сега, имаше спор. Дали първо да бъде избран патриарха и следва митрополита, защото по устава на БПЦ предстоят, т.е. новият митрополит отива за благословие при предстоятела на Българската православна църква. Та и предстоятела на Българската православна църква организира самия избор между членовете на Светия Синод. Това го направи дядо Григорий Новрачански. Така че тук е широкото тълкование на конституцията на Българската православна църква. Кой да предполага в хипотеза, че и митрополит, и патриарх в около един месец разстояние ще се спомине. Но какви са сроковете сега? Месец, два ли, колко трябва за да се организира избор за нов патриарх и кандидат? Да, вече определен. По устав е до 4 месеца от кончината на патриарха. Независимо от кой. Сега, 1-2 дни плюс сега, това не е, нали, кой знае... Съвсем строго, да. Строго, нали, но все пак трябва да се спази. Попълни се състава на Светия Синод. Това беше решението на Синода. Аз лично се изненадах, но в крайна сметка това не е и грешка. И един и другия начин не е грешка, защото това всъщност е прецедент. Така че състава е попълни 14 митрополии. Всяка митрополия излъчва около 10 кандидат, но не повече. В съответното съотношение. По право, членовете на Светия Синод участват в този избор. Целият епископат, ректорите на двете духовни семинари, игумените на ставропригиалните манастири, след това по квоти. Сега, по устав на БПЦ, българският патриарх е и митрополит на простолнината, което означава, че квотата от Софийската митрополия е удвоена. Финално че... само да кажем горе-долу, колко са хората, които ще гласуват, ако са 250, 2/3 или колко хора... Кое 250? Колко човека имат право да гласуват, за да изберем следващия патриарх? Около 140, между 140 и 150. Трябва ми 2/3, бъдат... което е колко 2/3, 80... 2/3 пак на 2 тура ще бъде. Така е, чакайте, една седмица преди 30-ти, Светия Синод в пълен състав
две трети трябва да... Тоест, както е при митрополитските избори, те са непосредствено разписани в устава след избора за патриарх. Да определим финалната тройка, или както да го кажа. Точно за така, да може като да има... аз предполагам, като човек, който имам преки наблюдения, искам да обърна внимание. Финално... Преди няколко дни, разбира се, преди няколко дни в Вселенска патриаршия гостуваше митрополит Николай заедно с неговия първи викари, който сега е сливенски митрополит. Днеска, между другото, е първата му точно така, литургия. Като... Кажете само в челната тройка, кои влизат според вас. Митрополит Предчувствам, Николай. Че митрополит Николай, дядо Йоан Варненски и сегашния Григорий, който логично е, тъй като той е събрал вече две трети мнозинство от Свети Синод, да бъде изпратен, би могло да има изненади, защото... И очакваме да видим дали ще има такива изненади. Благодарим ви много за този разговор.